Здравейте отново. Включваме се от Хажда Медикал Център, за да ви представим един наш нов уред. Аз се казвам Мартин Иванов и съм управител и собственик на компанията. Новият ни уред е 2 в 1 инхалатор и диспенсър за инхалатор за водород и диспенсър за водородна вода. Тъй като още в самото начало, от първите дни на компанията, ние се стремим да намерим най-доброто на пазара и да го предложим на потребителите в България, като казвам най-доброто, с най-висока производителност на водороден газ, дълъг експлоатационен живот и 100% изолиране на озона, така че човек да приема чиста водородна вода, да дишва чист водороден газ без примеси. И тъй като интересът през последните години стана доста голям към водородната терапия, в София и във Варна се разкриха няколко медицински кабинета и центъра, във Варна вече са 5. В София не знам какъв е точният брой, може би има и в други градове на страната. Инхалаторни кабинети за водородна терапия решихме и ние да внесем уреди, като вдигнахме нивото още по-високо. Уредите, с които се прави инхалаторите за водород, които се използват в България в кабинетите, с капацитет производство на водороден газ в минута 450 мл. Ние намерихме уреди, които са с по-висока производителност, тъй като искаме да дадем най-доброто на потребителя, съответно максимален терапевтичен ефект. В случая имаме две модификации на този модел. Този, който ще ви презентирам в момента, е с дебит на газ, производство на газ в минута 900 мл, което е два пъти повече над това, което се използва в момента в кабинетите за водородна терапия в България. Другата модификация, която навиде същата, е с капацитет 450 мл газ в минута. Имаме и друг голям инхалатор, който е подходящ за здравните заведения, който е с капацитет 4200 мл газ в минута, но него ще го представяме в отделен епизод. Какви са предимствата на този уред? Освен че има двойно по-голям капацитет на водороден газ, на производство на водороден газ в сравнение с другите уреди в България, тялото на уреда е изработено от висококачествена стомана, която е прахово-боядисана, абсолютно непромокаема, има удобен за управление панел, има възможност за инхалиране на два на души едновременно и, както споменах, освен инхалатор, той може да бъде много удобен диспенсър за водородна вода с капацитет на резервоара 2 литра. Нека в момента да покажа опциите за инхалиране и панела за управление. Има два порта за водород и този по средата е за кислород. На 100% се отделя кислорода от водорода, озона се изолира. Потребителят, лекарят, без значение кой използва уреда, може да избира дали двама души едновременно да вдишват водородният газ, дали да се смесва, дали да вдишвате смес от водород и кислород, в зависимост от заболяването и състоянието на пациента. Нека да го включим. В момента е в режим инхалация. Нека да ви покажа как работи като инхалатор. Ще сложа назалната маска. В случая има и приставки в комплекта аксесуари за инхалация. Може да го ползвате за максимален терапевтичен ефект. Може да включите преходник и двата порта за водороден газ да бъдат насочени към един назален катетър. Т.е. едно лице да инхалира целият обем. Обемът газ също може да бъде регулиран. Т.е. може да бъде 300, 450, 600 или 900 мл газ в минута,
може да го регулирате по ваша преценка. Така, назалния катетър се слага на лицето. Сега вече е включен. Вече в момента сме на програма инхалация. От тук се показва времето. Настройваме време. Може да избирате съответно 1, 2, 3 или повече часа. След което уредът тръгва сам, когато сте избрали съответната продължителност. Само един момент. Искам да ви покажа и от да. Когато изберете времетраенето, уредът стартира самичък програмата за инхалиране. Както всички останали инхалатори, трябва да му сипете дестилирана вода, за да работи, да функционира нормално. Има TDS метър, който показва твърдостта на водата. Ако водата е не е с нужното качество, TDS метъра се включва тук, има червена лампичка, индикира. Ако нивото на вода в контейнера не е достатъчно, отново има сигнализация с червена лампа, която индикира, че трябва да досипете вода. Сега нека да спрем програмата инхалация и да ви кажа как може да използвате и по друг начин този уред. Ако искате да го използвате като диспенсер за водородна вода, на гърбът на уреда, тъй като той има доста приложение, мултифункционален, входът и дренажният отвор и входът за вода в момента са свързани и в зависимост от това дали искате да инхалирате, има спирателен пускателен кран, който се отваря и затваря. В момента, когато инхалираме, подаването на вода за диспенсер е спряно, т.е. работи само като инхалатор. Сега нека да го отворим. Отваряме крана, така че водата да може да преминава към от дренажен отвор към вход за вода. И от тук насетне можем отново да включим. От този бутон да изберем съответно, когато това поле изгасне. Можем да избираме обема вода, колко да ни сипе в чашата. Сега в случая ще сипем 200 мл, уреда сам ще спре. Когато ето в момента сме сложили една чаша за вода, натискаме бутона с капчицата. Уредът може да работи както с дестилирана, така и с вода, която е почистена чрез обратна осмоза. Когато налее съответните милилитри, уредът сам се изгася. В резервуара трябва да сте сипали дестилирана или вода пречистена с обратна осмоза. Другото приложение е, че ако не искате да се ограничавате с резервуарът, който е 2 литра, можете входът, който е отзад, да го свържете директно, входът за вода да бъде свързан директно с машина, която пречиства образа с обратна осмоза, филтриращият уред за вода, който използва обратна осмоза. Друг вариант е, за да имате по-голям дебит на вода, на водородна вода, по-големи количества на момента, без да се съобразявате с обема на контейнера. Нека отново да покажа тук отзад. Можете дренажният отвор, входа за вода, да бъде свързан, маркучето да го потопите в галон 10 или 20 литра, в голяма туба с вода, и уреда диспенсера директно да черпи от галона с вода.
съответно ще имате много по-голямо количество вода, дори за обществени сгради. Това е накратко представянето на нашия инхалатор диспенсер. Другият е абсолютно същият модел, но пак казвам, вместо 900 мл газ в минута, дебитът му е 450 мл газ в минута. Надявам се видеото да е било полезно и пожелавам ви да бъдете здрави!